Здравей! Днес ще си говорим за синдрома на доброто момиче и как ти влияе на килограмите, на качеството на живот и най-вероятно е създало хронично заболяване. В кратките видеа ще продължавам да качвам практични съвети, които ежедневно можеш да прилагаш. Как да се храниш, какви добавки да взимаш. Но в тези по-дълги видеа ще си говорим за подсъзнанието, за емоциите и как те влияят всичко, което правиш с тялото след това, ежедневните ти навици. Когато ти става дума за синдрома на доброто момиче, в повечето случаи жената е израснала в семейство, което й е казало да помага на другите, което е прекрасно нещо. В същото време е израснала в общество, което й казва, че тя не е достатъчна, че трябва по някакъв начин да коригира нещо в себе си, дали са операции или инжекции, или каквато и да е друга тенденция, че е прекалено слаба, прекалено дебела и нещо по средата. И тя трябва да заплати, за да стане достатъчна, но това никога не се случва. Когато имаме комбинацията от тези две неща, се получава един човек, който се раздава супер много и е несигурен, има комплекси в себе си и не може да създаде здравословни граници. В същото време очаква хората да правят същото за тях и това много рядко се случва. Или да са им благодарни, също много рядко се случва. Общо заето като магарето, което му трупаш товар на гърба, хората започват още повече да трупат, защото виждат, че ти се справяш и нищо не казваш. Това, което ще се случи, когато започнеш да се лекуваш и дали ще ходиш на психолог, или сама ще прочетеш книги, или ще гледаш видеа, е една компенсаторна фаза, която е много нелицеприятна за всички и най-много за теб. Понеже си се раздавала супер много и общо взето чашата ти е била винаги празна, а здравословното раздаване е когато чашата ти е пълна, прелива и тогава можеш да дадеш на другите. Ти ще трябва да създадеш едни стени около себе си за определен период от време, за който хората около теб се научат, че ти даваш и си сърцата, но само според това как се чувстваш в дадения момент, че не си длъжна да даваш. Това, разбира се, на много хора няма да се хареса. Ще ти кажа, че си се променила, че си станала егоист, че мислиш само за себе си и ще забравят всички тези години, които ти си се раздавала. Просто трябва да знаеш, че това е част от процеса и в някакъв момент ще имаш златна среда, в която хората ще респектират твоите граници, твоята чаша ще е напълнена и от преливането ти отново ще даваш, дори ще даваш повече, но просто няма да имаш хроничното заболяване, няма да имаш наднормално тегло и всички компенсаторни механизми на тялото, които си създала с годините. Надявам се това да ти помогне и знам, че ще се справиш.